така, една пред една за гости от 3 гола, ние направихме всичко възможно да върнем 2, имаше достатъчно време, нали, да достигнем до резултат различен от загубата. Положихме много усилия, така момчета, нямам претенции към тяхното отношение, към тяхното желание, просто този червен картон натежава в един момент. Докато подготвяхме смяната, се получиха 2 бързи гола. Третия гол стана с 9 човека, така не знам за какво толкова дълго време нашия съседател не може да влезе в игра. Така че отбора на гола, на които се използват точно тези моменти, с 3 удара във вратата, доколко се спомням, ни вкараха 3 гола, което е доста добра успеваемост. За нас желанието, нали, мъжката игра и това, което независимо от че загубихме матча, имаше много моменти, в които ми хареса отбора точно поради тази причина. Някой път неадекватни съдийски решения водят до нехващане на така на искането на 2 отбора да се натиграват, да се получи мъжки матчи с някои отсъждания, така натежават нещата в друга посока. Ние сме потърпеши през този полусезон доста така, но появяваме така разбиране, никога не сме изявявали претенции. Но мисля, че така и реакцията и на публиката, и така и нещата, които станаха в този матч, ми дава повод да си мисля, че не всичко беше наред в ръководението на срещата. Знаехме точно как ще подходи отбора на Берое Стара Загора. Знаехме техните силни качества страни, знаехме и техните слаби. Мисля, че се възползвахме идеално за този период, в който успяхме да поведеме с 3 на 0. Стояхме, смятам, доста добре тактически на терена. Момчетата си изпълниха задачите, които бяха поставени от наша страна. За жалост, след третия гол имаше малък спад в темпото на нашата игра. Може би си помислихме, че сме спечелили матча. Допуснахме наши 2 грешки и успяхме да направим интересен завършека на този матч.